Сборният пункт е в началото на пешеходната зона на булевард Витоша, на ъгъл на булевард Патриарх Евтимий и Витошка, съобщиха организаторите. Очаква се шествието да тръгне в 18:30 и да продължи до президентството. Причината шествието да се състои на тематичния ден е да се даде гласност на съществуващите все още неравнопоставеност и дискриминация, основани на пола в различни сфери на живота, и да призове да се намерят решения. На 8 март е важно да припомним, че жените в България имат право да гласуват, да учат в университет и да работят от няма и век, права каквито жените в много страни нямат. Пречки пред пълноценната изява на жените са ширещото се домашно насилие, на което е подложена всяка четвърта жена в България. От началото на 2018 от ръката на свои настоящи или бивши съпрузи и партньори, живота си изгубиха 6 жени, а други 3 бяха жестоко пребити. Друг проблем е съществуващата разлика в заплащането. У нас жените получават с 15% по-ниски заплати и 40% по-ниски пенсии от тези на мъжете. Ограничено е също участието във взимането на решения и отчитането на специфичното въздействие на нормативната уредба върху жените. Едва 25% от тях са народни представители в 44-то Народно събрание. Световните статистики също са толкова фрапиращи. 70% от всички бедни хора по света са жени, 2/3 от всички необразовани деца са момичета, а всяка трета жена в света поне веднъж в живота си е била жертва на физическо или сексуално насилие. Посланието на организаторите гласи: шествие за правата на жените не е против традицията да се подаряват цветя на 8 март, но е против да ги получават жените, които са ги заслужили. Те настояват да няма жертви на насилие, да получават заплати и пенсии равни с тези на мъжете, да няма политици, които използват сексистка реч.